Та улицата, тая кавника, остана на половина и е с две имена как. Това са всичко. Така. Ратилка, добре. Сега, да, вие сте изкарали тук разни работи. Това е добре. Скоро имам един приятел, на който брат му е поп. Свещен. И той казва така. Георги, за тебе се разказва между религиозните среди, че си живял в едностранен апартамент, уж било бунгало, че си имал телевизор, баня, туалетна, вода, всичко. Нали? Че уж си се хранил. Не, ял си си всичките работи, а не само да ядеш плодове, зеленчуци и ястки, нали? Ето е бунгалото, където съм си го направил сам за едно лято. И това място е тук, така, то е надолу, то е голямо около 2 декара. И гора нямаше. Гората беше изчистена. И аз я изчистих додолу, но оставих такива вътре дъпчета. Ами едно борче имаше и сега е станало голямо, за около 16-17 години е това. Да, това е един надпис, който горе е изсечен на една скала. Ако сега го намерим на малкия бял аз или на малкия молитвен връх, скалата отгоре седи и аз го начертах и вътре, като влезете, може да бутнете вратата и да го видите какво е. Както бунгалото си седи, с всичките салтанати, тия работи са, още са си от тогава, символите, съм си ги направил, но вече доста време не е поддържано тук и нагоре нещата, както са на поле. Той олех стана много голям, тук имаше ето олех, че беше така, някои ние ги заседнахме с той мой приятел Николай, който е отсеща сега му е къщата, но тогава никой не живееше. Тук имаше само единствен жител на тая махала, тая няма и в регулационния план на града не съществува. А докато онова е вилната зона Шумнене, където е там по край пъти. И така. И по Божията воля изкарах доста години тук. Най-близката вода е на 500 метра за миене, не става за пиене и на 1 км надолу по тая пътека, която е, тук е алея и широко е направена сега. Обаче иначе беше зашумено направено, но такова едва се минаваше по него. Не имаше пътека надолу до един извор, дето му викам Златната вода, а те му викат местните хора чешки. Така. Еми, вижте и се убедете в това вътре, да, в апартамента, където е със всички удобства и Георги вика всичко това са легенди, нали, че нямал ток, нямал вода, а вика тоя хладилник го пазва за шкаф, да, вътре животинките, които са ми съквартиранки, евентуално да не мога да влиза, така. И си държах житото. Така, вътре имаше сега един буркан лимец и сутринта ходих тук да си пия кафето и го занесох там да видят лимец истински. Така. Там има до оня нар, където някой път може да се спи под звездите, там она конструкция, където е в ляво. Има наредени камъни речни, там беше пентаграма. По-надолу огнището беше, където е там, в тая ниша, която е между храстите. И там има една плоча за маса и няколко такива отвязани дървета за столчета. Те са се разпилели, вече изгнили. Това беше много, много отдавна. Никой тук не седи. Тук по пътеката надолу е туалетната, която леко е тръгнала на една страна, вече посипея. Така, ама още е здраве и може да се използва. Та улица Летец, така ли това се казва? Това улица Летец, това е на нашата улица, където ми е в родното градче, живее на Летец 5. Това
Това е старата табелка, която сменя табелата, слага тя бяла табела с сини букви. А тая е синя табела с бели букви. И я хвърля. И аз я взех и си я качих в колата. И като дойдох тук, си я служих. Моят приятел отсеща, Николай, вижда и казва, къде отминава и гледал улица Любородие. Вика, ао, вика, ти си на улица Летец, аз съм обаче на улица Любородие, а тук улиците, тук няма по принцип нищо в тази махала. Тя не се води. Води се селско-стопанска земя. Земя и сграда, така го водя. Нали? И той слага табелата от другата страна. Нали? И вика, да, викам, трябва да има някакво нали, противопоставяне, за да вървиме напред. Любородие и улица Летец. Викам, ние така се разпределихме. Така. Надолу, тук, по-интересно тук, нещо, което е, че долу в ниското минава доста, че една река, ама като придойде се чува как шуми. И е имало Богомилско селище, аз смятам, че тук на точно в този кръг, където е и тук, е идвал старейшината на Богомилите, се казва Дедец. Идвал да се моли, защото усещах тук вибрацията. Тук е много мощно и много силно мястото и ще ви кажа, че е от малкото места в България, където праната си стои целия ден и в момента дишаме прана като на изгрева. Дали ставаш или не ставаш от тук, вчера викам на Силвина, ще ходим ли на изгрева, горе на скалата, където е. Викам, стани и си подай носа от палатката, защото аз стоя вътре тя палатката. И ще видиш изгрева, и слънцето точно се показваше. Беше около 6 без 15 или 6 без 20, някъде. Така, значи от тук може спокойно да сещаш изгрева. Когато бях тия вече дърветата, се виждаше изгрева. Имаше от тук прекрасен, защото бяха много ниски и храстите бяха очистили цялото място. И се виждаше от този край до другия край долу. Виждаше се Ябланица и магистралата, където минават автомобили. И беше ясно. Тук по-интересни неща. По принцип мястото си е специално направено. В този смисъл, че е енергийно. Пак казвам, тук може да се диша прана целия ден. Преди доста години, като бях втората или третата година, дойде един посветен, така да ме посети. И по едно време, както стихме, олеха беше много малък. Олеха беше колкото той е клон тогава. Е такъв. И само тук, изобщо не беше над Бургалото. Ето сега колко е пораснал за 20-тина години. Как е да... Така, е станал много, много голям и тук наистина има влага и колко висок е израсъл. Беше малко олекче, то си личеше. И така, и той дойде и сме седнали тук, тази пейка вече е изгнила, нали? И пейката тъмън бях я направил, бродисал. Седиме тук и той по едно време гледа нагоре и вика, ама тук още има прана. Праната се съдържа в едни мекручета, такива балончета, много малки и могат да се видят с просто око. Значи всяко едно балонче какво съдържа? Съдържа светло-син хелий, който е благороден газ. Той е хелий, е лек, но той е в праната не е точно такъв, с какъвто пълнят балоните, за да може да се издигат нагоре. Нали? Балоните не с горелки, както са сегашните, ами старите балоница, пълни с хелий. Но хелия, понеже е много взривоопасен, нали? Много лесно се пали и дирижаблите и те наречените цепелини са били пълни също с хели. Който цепелин е бил с двигател, балон с двигател и пълен с хели. Ще ви кажа, че след не знам след колко, Всевишния знае точно след колко години, но човечеството ще започне да диша хели, който е светло-син хели се казва, както дишат на другите материални планети, като на тая Земя. Там не дишат кислород, някъде сега минаваме вече и на въглеродно дишане, нали? Кислорода започва да се нагнетява все повече и повече с въглерод и започваме да го дишаме. Тоест, изменят ни и белия дроб. Не само от всичките органи, но и белия дроб включително. И конфигурацията, а до някъде има и новото тяло, което е, както се преобразува тялото, започват
така да се каже, органите да имат взаимозаменяема функция. Дойде един приятел при мен и ми каза, еми, дядо ми без черен дроб, живя 8 години и сега си замина. Без черен дроб. Викам, изваден. Не, не му беше изваден, но цирозата беше спял да функционира. Казвал съм го неведнъж и пак ще кажа. Цирозата какво прави на черния дроб? Черния дроб е от специална тъкан, която е като филтър. Докато когато става цирозата, започва да се примерно 10-20-30% почва да приема от черния дроб и тъканта чисто и просто става съединителна тъкан, каквато ми е на мускула. Еми това не може да изпълнява длъжността на цетка. Не може да изпълнява длъжността за пречистване. Значи и когато повече от 60-70-80% от черния дроб вече е задъстен и става съединителна тъкан, самия дроб, гледаш го, че има дроб, ама той не си върши работа. Следователно, като стане 80-90%, с 10% човек не може да живее. Обаче, ето, на този дядо цирозата му захваща целия черен дроб и те му дават една-две седмици и да го приведат в къщи от болница. Обаче, дядото спира да се храни известно време, след това започва с едни леки храни и му минава, става здрав, започва да си работи, ходи да коси, бил до 85 години и живял до 93-4 години. Още 8 години без черен дроб. И на четвъртата година един лекар го вижда и казва, ти жив ли си още? Да ви казва, какво ми е? Няма да ти изследва, но той не иска да го изследва. Най-сетне се съгласява, отиват, изследват го и се установява и се чуда как живее, дома му не функционира. Да, жив и здрав човек. На тая възраст. Е, какво взима функциите? Ами далака и стомах. Стомаха вече и далака, но трябва тогава да се е съобразил той, защото е започнал да се храни само с леки храни, които са и не са включвали месо и разни токсични вещества и примерно от животински происход. Повече вика се хранеше с плодове и зеленчуци. И това е, това го е направило така толкова дълго време, да удържи още много години да е жив. И така. Даже сърцето леко се измества към центъра на гърдите и ще започне да бие по-бавно, кръвното налягане ще спадне още, защото гравитацията на Земята намалява и не ни трябва с това мощно кръвно налягане, което е досега. Нормалното досега кръвно налягане казваха, че трябва да бъде, нали, 80 на 120, но се установява, че сега е 70 на 110, после ще стане 60 на 100. И това вече към налягане е напълно нормално. Това е между другото, което ви говоря за бъдеще. Така. Друго, нещо по-интересно да ме питате, питайте ме, за да мога да се подсети и да ви кажа. Така. Но това е положението. Тук изкарах 6 години, като бунгалото го направих, значи 2002 година. Това място вече знаех, че се позицирам тук. Идвах тук, чисти го и го оправях, но нямаше още нищо за живеене, освен това, тук му викат самолък на плевника. Плевнята беше здрава и е паднала само преди 3-4 месеца, значи някъде март, защото есента миналата идва някакъв майстор и взима плочите отгоре, тъй като богатите люди, които са от околните вилни селища, ги купуват доста скъпо тия плочи и си ги слагат там. Не знам как и за какво ги правят. И той юнак идва тук и в крайна сметка тук никой не живее, няма и така нататък. Качва се с една стълба и почва да си сваля плочите и ги отнася, като моят приятел го вижда и казва какво правиш, ама аз ще покрия с нов материал. Да. Така е. Хубаво е човек като обещае нещо да го изпълни, защото не напоследък в моите беседи говоря за морал. Разберете ме, без морал, без нравственост и то нов вид морал, не стария морал, който е егоистичния морал, без нравственост и нови етични отношения между хората няма здраве и няма живот. Разберете ме, няма здраве и няма живот, казвам. И все повече и повече човек ще усеща тези работи върху гърба си, когато не е почтен, не е честен към всички и към себе си също.
Забелязал съм, че човек е здрав, богат и щастлив, точно когато е честен, почтен. Значи към всички и включително и към себе си. И заради това, значи в последната беседа, която беше в Пловдив за 123 греха, дойде след това и мъж и каза, Георги, аз не знам, че това и това и това са грехове. Ами уж изглеждат дебни неща, ама са грехове. Това също са грехове. Може, изглежда много дребно. Примерно нещо да не направиш или да не си удържиш думата, но това е грех. Значи ако обещаеш, точно в обещанието, затова по-добре не обещавай, директно кажи да, ще стане, ама кога ще стане. Вчера се, как казах на един, който взел някакъв уред, никакво ли, инструмент ли от някой и 3 месеца не го връща на човек. И го посеща сестрата на оня мъж, защото той не се обажда човека, нали? Посеща го сестра му и той вика, ей, добре, чак вчера го върна. Ми викам, ти си го вземал март ли, кога е било? Сега сме юни, ще дойде юли. Защо не му върнам веднага на човек този инструмент, ако му трябва? Значи, дори наглед древни неща правят едните неща пред тази светла сила, която сега ни слуша и е тук в момента и леко пуска тоя прекрасен дъжд. Няма по енергийно нещо от тоя дъжд, който е в момента. Ще ви кажа, че точно на 29-ти бях на Седентерилския езера с един приятел и времето го виждам, че е такова. Обаче питам и Господ вика, синко, тръгвайте спокойно, от старата към новата хижа тръгвам, надолу, така. Вика, а то не вали в момент. И точно стигаме на половината посата и като се изляе да им дъжд, но нямахме сухо местенце. Вика. Точно на 29 юни, иначе топло време. И след половин час, след като валя, ама така много, че едва си запази документите в едно най-лово пиче, иначе нямаше сухо. И като пекна едно слънце, от нас се изпаряваше така. Пада, пада, пада и докато стигнем до новата хижа, бях мисъл. И затова поговорката на дядо ми, която беше който ме мокри, той ще ме суши, е верно. Да. И така. Но това е енергиен дъжд, всяка една капка наистина зарежда човека и го презарежда за цялата година. Но това е до ето, днеска, вчера, днеска и утре е лятното слънцестоене. Слънцето е стигнало до най-крайната точка на изгрева от северо-исток. Бългалото е ориентирано точно изток-запад. Значи, слънцето е стигнало е така, изгрева на там, до северо-исток и после започва да се връща. На 22 март и 22 септември точно изгрева от изток. Иначе от северо-исток, като заразва на северо-запад. Това е един голям кръг от 260 градуса, от 360 градуса окръжност. 260 градуса е деня, светло, ама само от това време. Значи не от утре, от други ден започва да се връща обратно на юг, докато стигне до най-южната точка. Най-южната точка беше под носа на Гложинския манастир. Отгоре, ако е ясно, се вижда, викам му светията, защото като легнал светия с дълга коса и брада и му се вижда носа. Та, на светията точно така. Се погледне, отгоре се вижда много ясно. И то отсреща. И от тук се виждаше, но сега от дърветата са пораснали твърде много и не се вижда, но малко от по-нависокото се вижда. Така, значи, това е светлата част на хоризонта. 260 градуса. И остава само 100 градуса от там до там, която е тъмната част. И заради това новите жилища, които ще се направят и които са домове, това е Виделейката и Ауро дом, Ауро, нашата Ауро, и е хубаво да си живееш в собствената Ауро, тая част трябва да бъде обязателно остъклена и отгоре да има стъклен купол или стъклен люк, защото единствената истинска светлина слиза отгоре. Това е директната светлина. Цялата светлина, както е и тук, това е отразена светлина. Отразената светлина изкривява
Светлината е Словото Божие и мисълта Божия. Отразената светлина изкривява нещата малко или много, защото дава отпечатък на всичко. А отгоре само когато слиза през този въздух, разликата е съвсем малка. Но всичко наоколо, което се отразява вътре, поврежда директното Божие Слово. Защо? Защото всичко е Слово, всичко е мисъл. Ние го гледаме с такава форма, ама той има вибрация. И тази вибрация най-напред е била идея. Тая идея, може да я кажем, е мисъл, слово, дума. Всичките тия работи са написани сигурно някъде. Аз чисто и просто ги казвам. Ето и това дарва. И всичко се състои от едно и също нещо. Светлина. И тази светлина, която започнаха вече да ме посвещава точно горе на тази скала съм, изведнъж виждам, ама безброй блещукащи частици, много манички, като прашинки и много ярко светищи. Всичко се вижда така. Едните са някъде по-нагъсто, едните по-нарядко. Тоест, ако този стол има 100 милиона светещи частици, този орех ще има 100 милиарда. Казвам ви го по най-общо достъпния начин, най-простичкия, най-така, който всеки един човек може едно дете да ме разбере. Разбирате ли ме? Значи всичко се състои от едно и също нещо. Това е материя. Ама тази материя някъде пак тази светлина. Затова водата казваме, че е втечнена светлина, въздуха е газообразна светлина, земята, дето сме стъпили тук и твърдите неща, е твърда светлина. Ето това е. И след това имаме етера, който обива всичко също, и огън. Всичко е огън. Щом нещо е живо, в него има огън. Ето това е. Огъна е най-близкото нещо, което може да кажеш огън и живот, горе-долу е равностойно. Така. Значи, и питам, какво е това? Защото аз не знам. Гледам и блестящи частички, фърчат на самбла, там е така, вибрират, въртят се, завихат се. Така, много интересно. И ми каза, това са жизнените сили на природата. Това е самия живот. Това е всичко. А, еми да. И хората са съставени от това. Заради това те светят, то са и тия клетки, които са от тях. Всичко е това, което е. Само че в това, което го има, зависимост, колко разум се слага. Нали, е в тая твърдата почва, има по-малко разум. И в това, където едно време аз съм учил по биология ли беше, по какво ли има жива и нежива природа. То всичко е живо, обаче тогава го разделяха на жива и нежива природа, т.е. на нещо, което шава и на нещо, което не шава. Нали, стола не може да шава и освен това е направен от човека, пластмаса и така нататък. Оная маса от дърво, уж по-естествено нещо. И поради тази причина се разделя. А това е вече на степента на разумност. Степента на разумност на нещата, които не могат да движат е една, а нещата, които вече движат е друга. На нещата, които не движат тая разумност, значи е по-разрешено нещо да им правиш насилие, отколкото на нещата, които движат. Значи да ги вкараш. И заради това, ние мислим, че след като имаме аквариум и рибки, и след като имаме една клетка и вътре не има една животинка, ние сме много добри. Няма такива работа. Ние сме много лоши и един от тия 123 граха, които са все големи, където съм ги цитирал, е такъв. Аз гледам птичка. Тая птичка е да бъде свободна. Ама тя е докарана верно. Като е докарана от Южна Америка, в клетка държиш едно колибри, примерно казвам, или каквото и да е. Ами викам, слушай, махни го, ако си духовен човек. Това е в клетка, това слага и твоята душа в клетка, защото подобното привлича подобно. Разберете ме. Значи, ама аз не искам, ама кучето, то е лайка северна, плюс 30 градуса вътре в апартамента зимата, то спи в снега. Ама как бе ти го, ама аз много го обичам.
Боже, викам, аз ще те вържа непрекъснато с белезници, ще те увържа с въже. И понеже много те обичам, ще... един човек ще ти слага да ти даме яденето, не сам да се храниш и да пиеш с лампка. И това, и стои през цялото време, понеже те обичам, на един нас ще те сложа вързан такъв и ще те гледа. Но аз понеже много те обичам, искам това да го направя. Дали много те обичам? Ма пусни го, остави го, остави да се грижи. Има кой да се грижи. За всичко видимо и невидимо. Тая сила, в която трябва да започваме все повече и повече да вярваме. Няма спасение, че. Няма живот. Значи болестите все повече и повече ще се ступват. И най-вече кои болести? Както съм го казал още преди 10 години или повече. На нашата чутора, т.е. на хубавата ни глава. Значи започват тия болести, идват най-вече тука. И затова хората стават все по-неадекватни и неадекватни и не могат да се приспособят към живота. Те искат живота да се приспособи към тях или всичкото това, което е природата, да се приспособи към човека. Няма да стане. Човека трябва да се приспособи към нея. А ще започне да я командва, когато стане от светия нагоре. Архангел, тогава като каже нещо, то ще стане. Ама до тогава трябва да се съобразява. И в една от тия малките моите сините книжчици, които им казвам, че са визитните ми картички, с мъдри мисли, там пише така. Докато не станеш светия, по-добре си направи колиба и се скри от бурята, вместо да се опитваш да спеш бурята отвън. Излизаш, правиш метан и биеш, ама тя няма да спеш. Но бурята слуша светията и ще се отмести. При всички положения няма начин да го послуша. Както а живей също така праведно. Ти не знаеш, че си... Има, значи, съзнателни и несъзнателни светии. Съзнателни оженя, който знае, всичко е наред, вижда, вярва, напълно и така нататък. А несъзнателният е чисто и просто един чист човек. Има чисти мисли, чисти чувства, чисти думи, чисти дела. И като е такъв, Господ го пази. Значи, при него се случват без да искат разни чудеса и запазване. Както прочутия ми пример с колата на моя приятел, доктора, дето не е отнесена от порой. Еми, само тя е. Как може? Мястото е такова. Под наклон, паркинга, асфалта, по-надолу е така плажа и долу е морето. И вълната идва от тук, то както е дерето, точно свършва на където е на паркинг. И всичката вода заедно с това бута 6-7 къщи. Те верно такива паянтови, ама далета, всичко носи надолу. Неговата кола за обиколение не е изместена на най-задната линия, където идва водата фактически на първа линия, трябва да е отнесена и напред нея. Е как и защо? Точно поради тази причина. Че е праведен. И Бог пази праведниците. И заради това, който е праведен, или т.е. Господ казва, да не се плашат моите синове и дъщери, моите служители и работници, защото аз ги заклинам. Качват се на самолета, самолета няма да падне. Ще паднат 5 самолета някъде, 5 кораба ще потънат. Но когато поне един има от Божиите служители и праведниците, които са на този кораб или самолет, няма да падне. И тогава се спасяват 300 грешни души. Само заради един правед. Няма да... В това съм убеден. И съм го виждал на живо. Така. Как да ви кажа? Влизайте вътре и го разглеждайте. Той е една печка има, която е такава първобитна, но ми даваха първите години да я паля след като температурата ставаше минус 4 градуса, като в хладилник. Чак тогава. До нулата, не. И вътре един военен чувал имах такъв зелен, който е холандски, и едно родопско одеяло, което беше много студено. Родопското одеяло го слагам от вътрешната страна на чувала много. Той е огромен такъв, сигурно за гиганти широк. Вътре се увивам и каквото и да е температурата, грешка няма. А отвънка е ставало тук големи зими, имаше където снега, много висок сняг. И като няма, не мога да стигна до чешмата, съм си слагал в една голяма тенджера
и вътре имам газов котлон. Това е истината, още от начало съм си имал един е такъв, туристическа бутилка такава, имам. И зимата, но лятото е прекрасно. Топло, хубаво. Веднъж идва един и аз съм си налил. Къде ти е банята, бе, Георги? Нали баня имаш това? Викам, бе, моето момче. И тук съм налил 10-15 дволитлови бутилки, такива от бира. Е, що бира си изпил? Не видим, чакай, бе, ти знаеш ли какво? Това ми е баня. И то бутилките наредени, а водата става толкова голеща, сигурно 70 градуса, че после отивам, донасам една кофа студена и почвам да разрежам и си се къпя тук. И викам, това ми е баня, те е тук. Ами как си, ами гол, ами тук няма жива душа. Тя по тази пътека, я мине, някой я не мине. Той хепне, нямаше хора тогава. Да, и той, а, отначало като видя как са наредени бутилките. Ей, викам, сега се пълни с вода. Е там, една година, е там си засадих, купая в земята само е така, толкова малко и засадих една долу от бабите ми дава 10 или 5 корена домати. Най-интересно. Ех, Николай може да потвърди тук. И така, и аз минавам и им сипам по едно ще вода всеки път. И доматите тук почнаха, поръснаха, такива почнаха да раждат. Ама от един корен, силно набрах по 50 домати, ама понеже ме нямаше няколко дни, го викам Николачо, бери ги, то се обажда. А тук долу имаше един човек, Йото, и като отиваме, там гледам го, всеки ден пръскам, вика, с син камък, да пръска доматите, те продължават да гният. Тук тия домати нищо не даваше и израснах. И може би не бяха и заразени. Кое, ама това лято, викам, чакай да се направя на селско-стопанския работник, имах домати. Мисля, тук. Отвънка там има една дъска, там си изнасях, има вътре едно казанче, има само такова. И то е много стало такова. И отвънка, през лятото, защото е топ. Тук първоначално спях отвънка под един търговски павилион отгоре, само с покрив, без нищо. Съндъка беше отвънка и на съндъка беше плод. И отначало е така. После зет ми даде един стар търговски павилион, вика поне да не те вали дъжд. А той колко пазаше, като почна да вали, той стана е така на локви отдолу и само като го пипнеш и той почна да пуска вода вече, да тече. Така че няма, но тук си ви кажа, за животинките таралежи минават, смоци има, не може и от тия червените зми, южноамериканските, от време на време някоя може да се мерне, но не тук в двора. Тук за 6-7 години повече съм виждал само две. Един път тук отново косеното е много малко смоча, а пък отиваш червените, те са от другата страна на планината, сега където ще отидем до Звездобройна. Ще ви кажа, че там имаше змийска ферма, това са южноамерикански зми, от които се тръгваш от тук за 30 секунди. 30 секунди. Не можеш да си биеш инжекция. Толкова са отловяват. Те понеже ги доеха отловата. И преди, но целият град долу знаеше, че аз ги отглеждам. И аз така съм ги пуснал. Той и Николай може да ви каже какви легенди се разказва. Долу, ама те е такива с знак минус. И оня човек се изкъсва и вика, тук не може да се прави бизнес, не може. Та държавата го гони заради това. И той накрая, къде е останали стотина, ги пуска тук по планата. Вика, те през зимата беше късна есен. Шизбър. И ядат. Приспособиха се, разводиха се и сега тая планина си е пълна. Обаче те са много стъкливи и много интелигентни същества, така че не се плашат. Те изобщо бягат надалеч. И тук веднъж един единствен път, една пресеча така, тук цялото място я видях, а червена е толкова, но наистина червена, как да кажа, хубав цвят. Червен, минай за мене. И аз викам, забранявам те от тук да минаваш. Просто интелигентно ми забраних на него, тогава не съм виждал. Така че казвам ви и тия неща, но това не бива да ви смущава. И така, защото все пак това е природа и всичко си има така човек, който пак казвам. На праведния нищо няма да му се случи, а и на неправедния пак, като му се случи, Господ пак му дава някакви шансове да се оправи, нали? Веднага има разрешение на проблема. Това е. Така че това също трябва да бъдем убедени и да вярваме. Значи, да делите някакво изпитание,
дава ти обязателно изход от само и само да, да го приемеш. Да, колкото по-бързо го приемеш, толкова по-леко минава изпитание. Ако не го приемеш, вече почва да те тормозат дълго време. Така. Друго, тук какво? Да ви кажа, много орехи има и те така изоставени са дворовете, всичко наоколо. Може да си набереш есента, като дойде цял чувал орехи. Тук знаех къде са всичките черници, дуди, дето им викат, нали? С това се карах през лятото, отиваше плове. Тук сливи, долу имаше череши, такива вишни, полудиви, някъде круши имаше оставени така. И обикалях, както тия, да ти кажа, уличните песове обикалят и търсят храна, нали? Тук по целия район. Не бях толкова заради храната, защото ядях жито непрекъснато, но тогава нямаше лимец. Беше жито и ядки олекови имах непрекъснато, а това е напълно те задоволява. Така. Знаеш ли за един бял човек? Българите са от белите най-белите, така да се каже. Нали ме разбираш? И не му е нужно на един бял човек да върши толкова много работи, за да постигне онова съвършенство, което достига един дуд, чрез физически неща. Мисли и всичко се получава. С мисъл. Най-леко се получава на белия човек. На всички останали, аз ако съм червен, жълто, оранжев, черен, всички сме еднакви, да, така, всички сме хора. Обаче един индиец, онова, което ще го направи за 40 години, един българин ще го направи за 4 или за 4 месеца или за 4 седмици. И това е доказано. Това е според нашия сумист там, дето отиде и уния, он е вика, неговия тенер. 12 години, той за 6 месеца научи също. И стана победител. Ето е от Лоро, едно момче. Жин за понка беше. Не знам, какъв ама става въпрос, че факт е той, неговият тенер сам каза. 12 години ги учи и не мога да научат колкото те. И за 6 месеца и стана шампион. Еми, има някаква разлика, не? Ако си така и ако не си така, тук си жив. Да. И не е малко. Има и жити, съм човек. Вчера изрекла пробудат на чемпионите. Тим власти към зимите. Значи, за да видим били, много труд сме положили в миналото. Абсолютно. Да. Много, да. И много пашка много се чака. И да си бял, и да си в България. О, опа за това. Това е най-големия бул. Пачката е голяма. Наистина е така. Цялото са много големи сценарите. Съпляйши. Да, да. Отива и да. Полетата и няма на къде да